юни се превърна в истински празник за собственици и любители на породата цверк пинчер. В един ден се проведе специализирана изложба и честване по повод създаването на клуб Пинчер България. Киноложка организация, призната от Българска републиканска федерация по кинология и FCI. Как премина това мероприятие, вижте в следващите няколко минути. Клуб Пинчер България е основан през 2014 година като сдружение с нестопанска цел, което да обединява собственици и любители на породата цверк пинчер. Това е единствената киноложка организация за породата миниатюрен пинчер, признат от Българска републиканска федерация по кинология и Международната федерация по кинология. Клубът има за цел популяризиране на породата цверк пинчер, както и съдействие, подпомагане и контролиране на чистопородното развъждане на породата. Таня Гетова вече е до нас, организатор на днешната специализирана киноложка изложба. Здравей, кажи ни първо малко повече за създаването на клуба. Клуба се създаде по една проста причина. Просто кучетата станаха достатъчно, за да има клуб. И хората искат да има такова нещо, да има клуб, който да организира пинчерите, най-вече пинчерите, да има стандарт, да може да се знае, че това е кучето пинчер. Защото хората смятат, че пинчер изглежда по друг начин, а не е така. Пинчера е малко куче с голямо сърце и изглежда като големия добърман в малък размер. Пинчера е едно смело куче, уравновесено, много бързо, перфектен домашен любимец за хора, които се занимават с спорт, хора, които са активни. Въпреки това, пинчера да може да бъде перфектно терапевтично куче. Това е и Маги, представител, първото терапевтично куче в България, занимаващо се с деца с аутизъм и като цяло хора с проблеми. Това са кучета, които могат да бъдат спокойни, когато трябва. Определено имат усещане към човека и към настроението му. Защо чак сега се създава клуб Пинчер България? Чак сега се създава, тъй като кучетата в България вече се намножиха. Иначе като цяло породата е внесена в България преди около 3-4 години. В момента няма много интерес към тази порода, тъй като е все още непозната. Хората нямат представа какво точно представлява истинския пинчер. Това в момента е истинският цверк миниатюрен пинчер. Колко кучета има в клуба ви? В клуба в момента са около 12 кучета, които са разпространени из цяла България. Има във Варна, Бургас, Пловдив, София, най-много. Колко кучета имаше записани на днешната изложба? На днешната изложба имаше 14. Какво бе нивото на представените четириноги? За момента, като влизаме в породата, мисля, че нивото е доста добро. Имаме все пак и шампиони от европейски първенства. И ще представяме породата на европейското първенство в Чехия и там ще разберем наистина нашето ниво. На 1 юни се проведе и тяхната първа специализирана изложба с гост съдия от Сърбия, небезизвестният кинолог и развъдчик Раде Весич. Записаните за участие цверк пинчери не бяха много на брой, но за сметка на това типични за породата представители в отлична изложбена кондиция. Нека кажем няколко думи за тази невероятна красавица в ръцете ви. Това е Голди Вон TNTA. Тя е на годинка и вече е млад шампион на България от Балканската изложба през април месец. И днес тук взе второ място в клас джуниор, тъй като определено всичките им кучета са много хубави, все някой трябва да бъде на второ място, но мисля, че на европейското първенство ще се представяме по-добре. Какви са ежедневните грижи, които изисква породата? Това е най-прекрасното, че както виждате, примерно с груминг не се занимаваме много. Смяната на козината я прекарваме чудесно, много лесно. Няма определено доста косми за чистене. От изключителна важност за добрата оценка на едно четириного са изложбената кондиция, добрият темперамент, ринговото поведение и разбира се не на последно място хендлерът.
Колко кучета води днес за Фринка? Ами днес мисля, че около 5 или 6 кучета. Не всичките са тренирани, за жалост, но смятам, че това ще го отработиме за до година. Доколко важно е представянето на кучето за неговата оценка? Ами има някои много добри кучета, но като не се представят добре, се класират по-назад. Има и кучета, които не са особено добри, ама с добро водене се класират доста напред. За мен това е не само хоби, ами не знам, любов. Кажи ни какво ти харесва в тази порода? Ами тази порода, някои много хора смятат, че е агресивна, но грешат. Те са просто срамежливи. И може да лаят малко повече, но това е порода, която страшно много се привързва към стопанина. Той ме следва навсякъде, постоянно, като залепен за мене. Просто са толкова чаровни. Няма как да не ги обичаш. На каква възраст е вече той? Ами той вече е на 1 годинка и 4 месеца, мисля. Напредваме в agility. Тренираме усърдно всяка събота и неделя. Последното състезание завърши, мисля, че на 4-то място. Важно ли е кучето да спортува? Когато е малка порода, повечето хора смятат, взимам си малко кученце, защото не е нужно да ходи на дълги разходки, да спортувам с него, той е идеалният домашен любимец, така ли е? Ами много хора се бъркат, че малък, това означава по-малко разходка. Напротив, тази порода са страшно активни. Аз изморявам повече от него по време на тренировки. Той може постоянно да скачи и да тича. Разширен репортаж от провалата се специализирана киноложка изложба за породата Цвърк Пинчер. Очаквайте скоро в програмата на Hobby TV.